To, čak, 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 daj pak. A ňatke. A ňatke. Vreš si gutrežbu. Dobre, znači, to večer. Če sa te... Če raš mi kaže koľko? Imam oko 5 minut, ja snimam, vadi. Take your time. Če sa te 10:30. Matka, vike, vike. I sega ste vidite предизвикателството. Това е... Не, също видяхте бира. Това е Карлсберг. Това е Карлсберг. И още един Карлсберг. И водка са бои. И момента. И... Две чашки. И две чашки. Които не се вписат много в... Не се вписат, но... не се вписат, защото са празни. Но след малко ще бъдат пълни. Добре. Сега какво ще направим? Вали ще... за пръв път пред вас ще опитат да отвори бира в пейка. Точно така, да, първо това. Но нека обясним какво ще стане след като отворя бирата. След като отворя бирата... се смея, ако ми падне батерията преди го направя. Чакай. След като отворя бирата, ще сипа в чашката. Достатъчно, че да остане място в бирата. За така, че, нашите хубави така че не мога да сипам по половината от тези две хубави претендентки, точно така. И сега, давай. Сега опит... Севте! Севте! Ево е те! Ама усещам, има леко чашката. А, ще ни нападне. Дай. Ако се порежа... Това са нашите бешенци от Сирия, които идват в момента. Седно. Ако има кръв обадец на 1011 точно. Аз съм... Как? Не става така, бе. Вай, не така, писа. Искаш аз ти бъде? А, така. Не, не, не. Е, това е. А, така. Добре, пада. С претендентките. Моля те, не бутай всичко. Добре. Искаш аз ти бъде? Нова стратегия, опитваме. Отваряме с ключ. Вали, моля те, дай да го отворя пейката. Моля те, дай да го отворя. Чакай. Правилното ударение е на ключовото, нали? Ключово, опа, чакай. Не. Защото... Тук тали го, бе. Ще да разбираме на дебили, ще достатъчно вече. Ще отидеш на интерес, опа. Докъде си ехме на частта с голтата? Ако има кръв, не само... Това тогава ще е по-интересен екипа. Добре, искаш ли ти покажа колко лесно се отваря в пейка, моля те. Фани малко камерата, моля те. Ма си чупиш ключа накрая. Не, защото възможно. Добре, Дидо сега ще покажа колко лесно се отваря в пейка. И ръката ми, иди. Сега беше някакво, като хорор филм. Се показа така. Значи, здравей, драги зрители. Ти заумваш ли мъжото? Опа, паднаха всички алкохоли. Това е Карлсберг в близък план, чак сега. Чакай, стой. Не се виждам уже. Не! Да, са. Де от Карлсберг? Виж какво гадно. Добре, отвори едната пира. Браво. Откъде е удря ти? Добре. Чакай, че не е зумнал. Патай. В момента виждате, да. Е трудно. Аз ще отида от хобих и той сега е отвори. Хобих и ключовете и такава. Добре, сега прибирам си ключовете, виждате Дидо в момента, той ще значи, заборам. Първо, искаме да кажем, че това клипче е поздрав за не поздрав, Денис Славков. Как да не е поздрав? Това е предизвикателство. Поздрав и своеобразно предизвикателство към Денис Славков. Са ти трябваше. Петър Петров. Шайбата. Петър Карагьозов. Между другото виждам само лицето и не е бирата. Сипа. Не виждам, да, чай, покажа какво сипваш, да. Сипа, да няма лъжа, няма измама, това е бира. Сипа бирата в едната няма чаша. Няма монтаж, да ми го. Няма монтаж. Но въобще не ми изключи, а не, включим се. Така. Зумно ли си? И изпуснахме най-важния претендент за наградата. Точно така. Най-дебилно напиване с алкохол. А, кой това? Стефан Милчев. Стефан Милчев. Стефан, и не само, и не само. И кой всички още? Други, които се чувстват... Не, изпуснахме Петър Карагьозов. Но ще ги тагнем все пак и ще... Каза го преди 10 секунди. Бърде! Бързо, вай, пи! Чакай. Затвори го някакси. Значи, как да го затвори? Чашата тече. А как да ви кажем, изрехме само две чашки. Добре, което беше много хитро. Но тяло на предизвикателството. Дидо изпия почти на екс една чаша бира. Добре. Отбелязвам за камера, че това ми е втори литър бира вече. За деня. Междуто няма да се събърят там в алкохолите. Не, междуто, ето, о, виж, поравно. Ще стана ли? Не, нека си бъва същата чаша. Пак също. Въпросът е... Очевидно ще е моята бира. Въпросът е... Направих пиян. В тези две шишета да се съберат. Очевидно сме с една чаша. Да съберат тези две шишета. Понеже аз вече изпих чашата бира, сега е твой ред. Дай, аз ще снимам как Влади изпива своята бира. И някакво ръката се приближава. И Влади. Публиката е с теб.
Движим ръцете. Арена, 5 минути. Това кое е Excel 7 минути. Да, между другото. Не знам кое мираха 5 минути. Усетихте ли ги? Усещате, че никой няма да стигне до тези 5 минути. Не беше на Excel, защото ме прекъсна. Да, извинявам се. А, пупки. А, да, извинявам се. Добре, това беше бързата част. Каква е следващата процедура? Това е сипваме, водка Савой. Водка Савой. Поздрав за Дени. Най-гадната, да. Поздрав за Дени. Дени Славков да си чувства поздравен. Ние него не казахме, бе. Па те казахме и четиримата. Обеден съм. Кажи къде, започнахме с Дени. Кажи къде се намираме в момента. Намираме се в уникалния парк Зимов. Преден двор на прочутата в България. С неговите особености. И целият Европейски съюз. Първа английска езикова гимназия, където се раждат единствено такива чудни деца, като мен. Не, не, не използвай тази дума, бе. Ми, браво, какво ти кажа? Снежка, на какво те учила? Чорев, на какво те учил? Да, между другото, видях днеска Чорев. А, и какво каза? Не, нека не, не малко... си говоря. А, ево. Неловко е било, а? Не, бе, видях в гръб, май вещо. Сега си вън поставалото, да, ево. Вази ти разлива. Това е, това е свещеното питие на траките, бе, върхле. Водка са боли. Абсолютно. О, почва се как Шум... Ей, добре, и сега да... Това вече е свещеното. Аз сравним кое е по-зелено. Братле, нали знаеш, винаги тревата е по-зелена от другия край, така че... Нали? Няма, какво ги мерим. Това е поздрав за всички, които са пили мента заедно с нас. Да, и се връщали пред входа си. Няма, малко тук е, прекрачихме граници, но... Не си само ти спокъв. И бирата се напишка. Добре, снимай тук. Как си в ментата в бирата? Да, това е изключително интересно, драги зрители. Притайте дъх. И край, вади, спри, вади, какво не правиш? Не е половината това. И Мишан ще ни остане, аре ще пине малко е така, отделно. Ами можете. И между другото сега беше момента да разбъркаме цялата смес, но това някак стане без капачките, то, които метнах на земята вече. О, да, ми го сподава. Имам чу, че при мен си го сипвам по-добре. Бате, каква реклама ми правим на тия компани, ще го каза компани. А, при мен си пак повече. А, не, край, бате, сега ще напия по... Ерекция. Снимай тук, сега ще помисля, че правим някакво такова. Не, да, начин, да, това беше чист монтаж, драги зрители. От сега нататък тези две бири, които са също с мента и водка, няма да излизат от кадър, освен сега. Е, бате, сега не дей, в смисъл, да, под напрежение съм в момента. Да, да, сега, ако излезат от кадър, може да обвинявате оператора. Тази беше моята мисля. Да, тази моята. Ама не, братле, няма ли да правим нещо штуро? Нещо да събръчем, нещо малко. Нека продава да изтинат малко бигите така. Да. Нека може да събръчеш нещо, бата. А, трябва и трябва да потичаме малко горе. Аре, първо ти, значи, братле, предизвикам те. Предизвикам, докато сме... Докато сме... В предизвикателство, вади. Докато сме... А, е, така си перфектен, бате. Супер си. И... Така и така сме в режим на предизвикателност. Сега ти липсват 20 лева си и лепнеш на челото и си перфект. В режима предизвикателност, вади предизвикам те да изтичаш по гащи до онази чешма там. Прочутата чешма, опа, излязоха бирите от кара, не се съседено, на парка Зимов. А ти какво ще направиш? Аз ще го направя същото, след като ти се върнеш. Добре, но тогава трябва да го правим това предизвикателство и към... Абсолютно, всички, които не го правят, от четиримата избрани Денис Славков, бирите. Окей. Денис Славков, Петър Петров, Петър Карагьозов и Стефан Мючев, ще ги на тях ще тегне. Ще тегне, да. Да, 100 годишно проклятие обок. На да, обок. Обокът проклятие. Ого, това е добро добавя за филма. Като обок, а то аз смисъл. Аре, не ми пречакам. Така, и те също трябва да направят, ако не точно също нещо, поне нещо толкова дебилно. И, Влади, сега е твой ред. Не, нова идея. Просто нова идея. 20 личи опори. Да, а това е скучно. Добре, ти напри 20 личи, аз ще тичам до там погащо. Едва ме набива. Шо е така? Ама 20 личи и гол. Виж, всичко, което правим от сега нататък, трябва да е погащо. Разбери. Айде, може и чорапи и обувки. Добре. Това е поза за всички момичета, които гледат този клип. Сигурно са милиони. Радвайте се преди, аз да съм се съблякал, защото това е уникалното тяло на Влади. О, яко секс, бате. Яко секс. Трябва да, това съм... е тениска. Доколко трябва да съм гол? Погащи. Какво? Това е гейс клип. Погащи? Показахме погащи. Добре, може, включваме чорапи. О, яките гащи, бате.
Дева, не съм с яките ми гащи днеска. Между другото, аз... Специалните леопардови гащи, които... Аре, аз съм лично. Не... Аре, съм под голова до кръста. Добре, ста. Те жените това искат. Да, ти сто, фото. И ако секс бъд. И ако секс бъд. Значи това са 20 лица опори. Това са 20 лица. Ако не ги направиш, как се смеят всички, които гледат. Дай, вай. Дай, вай. Аз ще бъде едно. Пет. Шест. Пет. Шест. Седем. Осем и ще си паднала. Добре. 15, 16, 17, не са 17, 18, 19. Добре, вади, признахме твоя. Само леко да не умири. Само, че малко имам пръст по ръцете. Пръст? Това е гадно. Не знам как стане, чакайте. Момичета, наслаждайте се на този момент. Няма, това тяло няма да припари до вас, защото вади е гей. Да, пак. Как са? Да, вай, мисля, че сега е най-добрият момент да признаеш пред всеобщата общественост, че... Всеобщата общественост? Не? Че ти си гей. Че не мога да говориш там. Да. Абсолютно. 11 минути. Братле, накрая ще стане така, че няма да имам време за клип. Чакайте, няма да стигнем до съществената част. Добре. Когато е... Има ли смисъл да се обличам и хората ми гледат грозния задник? Тичам така ли? Шишмат. Еми не е смисъл. Не, аре, дай. Няма да накарам, защото моето беше по-лесно. Да, добре. Който е по-лесно. Що ме си трябва ли да те следа с камерата там? Между другото, почни да се виждаш. Не, това е хубаво, се си няма виждаш. Значи искам първо да отбележа. Поздрав за Денислав. Ето, това петно е негово. Също така Мария... как е беше? Георгиева. Абсолютно. Това е от нея. Дължи да погаща, моля така. Ами ако искаш ага така, защото аз слабо бях така. Трябва ли да се да... В момента не се вижда нищо, но чайте ме. Значи това е прословутата чешма в Зилов. Колко обиколки? Около която Дидо прави обиколки. Аре, стига толкова. Окей, аре, брат. Може да си дигнеш, кажете. Забрай си колана, мъжут. Сериозно? Ти го взема. Мерсиан. Откавате. Стой. Не се вижда много. Ни, кой? Това е хубаво, не знам. Колкото по-малко се вижда толкова... Опа, по-добре. Извинявам се за... Нестабилната камера, но... За гадната клепка. Не. Затова да, затова е ясно. Пати измори се. И сега докато не ни е свършило времето за снимане на клипче, ще трябва да се облачем и да изпиваме това, което също беше оригиналното. Оригиналното предизвикателство. Чай, първо имаме ли някакви позиви за хора, които са ни вдъхновили да направим това? Еми не, между другото. Е, що? Нека... А, да. От кого взехме идеята? От кого взехме идеята? Ох, извинявам се. От Християна Лашки. И Димитър Гюзелев. Да. Сърца за тях. Сърца, да. Сърца за всички. За австралийците, които са обрали, докато са го правили това. Ирландци. Каза австралийци, бе. Ирландци да обрат от алкохол, ага стия. Това не звучи. Майк Исландия беше. Хората, които са починали... На тази дата... Значи, това ми минава през главата. Спокойно, бе, това е... Ние тук българи сме си. Това си заключа кола. И... Аз това съм го правил без да ме предизвиква, така че, в смисъл, в 9-ти клас при това, така че. Ще ме снимаш голото. Е, какво да снимам себе си ли? Добре. И така, искаш да снимам. Добре, как ще процедираме? Първо аз ще снимам теб и после ти мен, или? Еми, явно. Ай, така ще е по-хубава. Мисъл. Next, а? Next, така. Това адски много зекс, особено през бутилка, бе, бате. Дидо в момента се... Облече на обратно първо, като за начало няма да, и се прави на как да кажем на какво? На путка. Да, точно така. И трябва да се облека първо, защото сега се... Усещаш, но... че и двете ни шишета тъкат. Да, има... няма да казвам. Не за пред камера, въпреки че казахме путка и някакви такива неща. трябва да го цензурираш после. Да, ще го цензурирам и ще изрежа някакви гадни. На здраве. Така, чакай, не, някакви последни думи. Каквото не ми напишат на площата на едно, така. Добре, тук живя. Тук живя.
Не, той... Твори! А, това е поздрав за групата ми. В момента работим, ама се скъсваме. Учи за контролното, няма се преснявате. Ще опитам на екс, но няма да гарантирам нищо, защото мога да ме разсмея или нещо. Няма, не, закля. Да му отвали светкавица или нещо от сорта, защото не се трябва какво въздух. Прекръстам се. Давай. Извинявай. Ма така да се види, да се види. И разбира се, тъпата камера ще размаже в най... А, ето фокус. Не дигай летвата прекалено високо, не мога да ти смогна, бе, бъд. Не ви ли прича на бебенце, което... Сочи от... Не. Сочи, защо казах Сочи? Да пушки ли сми, хвачат. Добър си, добър. Казах ли, че ме размеляш? Аз съм пълен тапак. Аз няма, от сега ви казвам, няма го изпия наведнъж, но то е единствено, защото чувството ми за хумор ме, не знам. Ева, вали. Уу! И сега, гадно ли е много? И не, аз принципно обичам мента на екс, обаче. Не обичаш мента на екс. А това е водки. О, Дени, с тебе сме свикнали мента на екс. Жулим. Както съм... Все едно не съм спил с тебе мента за 3 минути. Това е, иска да го накарам да се почувствам. Окей. Добре. Последен кадър от моето лице. Сега се обръщате към... към Дилян Трайков. Да покажем, че... Все пак не пием празни, не знам, все пак мога да не го... Напълни го доста... Бъртле, да, вижда се. Зелене, въпреки че е зелена бутилката. Не, от бутилката тежостта вътре. Почва да трапера. Това че знам. Добре. Я съм под тениска. Спирам да говоря. Не мога. Оставам... се разсмея пет пъти. Оставам ти да... Говори с действието. А, това е поздрав за Диан Спасов, който съм бил в пиене на половин литър бира за рекордните 19 секунди. Мога да засичаме сега. Не сега. Няма с какво. Чао. Не, виси 6 там много погано. В момента се размива абсолютно само. Той е дълго. Може да видите... Бърле, усещам си шкембето е така. Разликата в празото ще е... Празата в момента... Празите чаши и празата водка. И ще завършим това видео как? Не дей. Просто... Как? Не натиски черното копче. Само малко гегвил. За да изпиете тази бира, трябва да... Мирето. Сентъра. Значи нека да кажа малко инструкции към... Да. Отгоре. Разпъска се в 10 посоки. Не, това е тъпо за хората, които не гледат How I Met Your Mother. Да, гледайте. А, така. Кур за вас. И пак трябва да... Цензурирам. Пак трябва да цензурираш. Значи малко на соки... Да, но сем не гледат. Малко на соки, да. Слави Трифонов лично в момента. Слави Трифонов лично в момента. Да. Само съм по-неплешив. Нужно ли? В момента алкохола не е влязъл в употреба, ще я кажа. Възможно е да видите и второ клипче, в което се таркаме да посъдат и не знам къде се намираме. Ако видите някой от нас по новините, значи да, това е причината най-вероятно. Да, в смисъл, това е клипче. Чай, искам да поздравя още някакви хора. Така, поздрав за Моника Мичева, която имаше рожден ден преди... Кога да сме? 13-ти? На 11-ти, преди 2 дни. Поздрав за... И от мен поздрав се пак, защото ще взявам туп, ако не кажа нищо. Така, да. Не, сериозно, Мони, смисъл. Обичаме те. А така, сърцата те. Сърца и за Невена Димитрова. А така. Защото трябва да използваме фамилии, това е скизел. Еми не знам ти започва. За... Кому да поздравим? Нека поздравим. Ники трябва... Ники. Не знам... Изпуснахме Ники чувствай се предизвикан. Чука. Значи, Ники...
чак. Много пъти съм те виждал да пиеш смесица от тези три неща. Без да те призвикват. Добавил си уиски, добавил си афтершок, текила. Значи, чувствай се свободен, да, да добавиш и други неща. Няма да те накажа, няма да те накажа. Ево, между другото, сега ще е много жалко, ако падне батерията и цялото клип се изтрие. То така не стане, ако падне. Ми доста възможно, нямам идея. Значи, нека завършиме. Или някой ми звънне, ако някой ми звънне клипа, спи. Не, беше глупост. Звънта за малко ме хваща. Спря ли го? Не. Край, не мога. Все още върва. И това е искам да поздравя всички хора от групата. Бате, защо се мислиме на някакво цено? Казвам ви, дори да не вземем линейната алгебра, е това ще има втори дубъл. Не 17, на 22-ри ни изпита, на 22-ри вечерта сме така, Мата Хари. А така. И така, Влади, ти си с поздравите. Да завъртим ли камерата? Нека завъртим камерата. Нека завъртим камерата. 360 гроса. Аааа, това са 180 градуса, Дидо не е учил. Да. После ще съм скъсан на Дидо. Ще си на поправкавата. Значи, искам да поздравя кого? Мамо, тати. Да, да не го видят това, защото ако го видят... Ще го видят, всички ще го видят. Си помисля много лоши неща. Ще го пратя по имейл. Но всичко е фотошоп, да знаете смисъл. Това не съм аз. Sony Vegas. Това е Sony Vegas, да, както казва Дидо. Кого искам да поздравя, но... Кому? Значи, унася се, но много ми е дал този университет, нищо, че една година даже няма и толкова съм бил. Нищо, че го храни адски много първите два месеца. Нищо, че за нищо не струва е така. Ясно, да, виж как е, бата, не мога да държиш камерата на място. Унася се, значи така, много поздрав. Също за статистата в ректора на се. Много се надявай да не го гледаш. Ако го гледа, да, ево, аз мисля. Усещам как нещата се надигат в гърлото. Чувствате се заблуден да ме изключите от това се, така и така ми е сега смисъл. Да, не, мисля, че трябва да спра да говоря за това. Нека да го... Чакай. Трябва някакъв... Не. Трябва някакъв епичен финал, бат. Вини, аре, обща снимка, нямаме обща снимка. Обща, край. Не, ела тук. Аз ли? Добре, ти. Значи, общо, какво има да кажем на нашите любими почитатели? Защото това ще започва... Тайните ни почитатели. Значи... Защото имаме и анонимни почитатели. И не толкова анонимни, но те си знаят. Те си знаят. Как беше това на Дави? Кода на тайната? Тайната в чай. Не, за какво си мисля? Чай сега, последно трябва да направим... Не последно, но трябва да направим нещо. Ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Чай, аз трябва да се включа във второто за обръгвай, дай пак. Това е за Софи, поздрави за Софи. Софи, Теди не поздравихме. Сърца за Теди и за Софи. Целият Д клас. И В клас. И В клас, сърца за тях. Чувствам се поздравени. Всички познати. Са, ако сме изпуснали някой, се съжаляваме. Смисъл по... Много жалко е да като го кажеш това. Всички, които сме... Да сме на една вълна, усещам. Добре, но нека... Нека. Жена ти, защото е лека, как беше? Не знам. Почваме ли? Камион майстор. Това е една игра, която ще споделим за вас. Не е игра, това е живота. Но надявам се още снимка, защото не знам. Е, да, ако тогава нямаше освети, това смисля. Не, този свети постоянно. Тя била, откакто се го произвели. Сега ще свети от. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Не, тогава кога се включва възно? Чиса. Ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Кога си кушам на на още веднъж повтаряш, когато съм изпял. Ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Дали въобще ни снимам? Батерията ви пада, батерията ви е на 14. Имаме 2 минути, бе. Добре. 2 минути само. Ще спреш ли да го пипам? Не мога, бе. Защото съм всеки. 3. Ама не, аз мисля, ти не пееш. Знаеш какво, искаш ли да я почеш, аз съм втори и после сме двамата заедно. Добре. Дай. Whatever you're in. Ба-ба-ба. Не. Не, ага да завършим по начин. Първо, аз ще го изпея само, защото се чувствам дължен. Ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-на-на. Потвайто! Окей, това нещо. Да. Трябва да измислим нещо по-яко. Така го изрежаме. Как това беше?
телефона ми го имате. Ще го пусна да, долу, как, до, не, отдолу така. Чува се как сказа някой известен такъв, дето реже. Дето реже? Чакай, аз имам някой имена, ама ще ги... Ще ги кажем някой друг път, да. Да. И в момента просто седим и гледаме тъпо камерата. Аре, гледаме тъпо камерата. Не, значи... сега ще направим един социален експеримент. А, да. Ще опитаме да разберем колко секунди трябва, за, за да стане мълчанието неловко. От сега. Добре, значи не бяха повече от 10, но се върха. Добре се получи, да, добре. Мисля, че това е бедно, със социален бедно експеримент, с, такова, с публика, имаш много неща. Публика, едномилионна публика. Не, има много неща в това клип, че искам да кажа също, защото... Дали въобще си снимам нещо? Нека да завършим сега, докато Дима не се е разболял, да може да се облече. Може да се облека и да продължим. Аре, докато не ми падна батерията, снимаме. Нали как ще спрем? Няма бе, има 10%. Ама не бе, сериозно, не искам да рискуваме да изгубим цялото това съкрощи, бе. Национално съкрощи. С Никол Кейдж, бе. Никол Кейдж. Да, съкрощи, да. Много хубав. Препоръчвам. Никол Кейдж не струва, но все пак... For the win, бе. Не знам, шоум той първи филм. Бате, още не сме пияни, което е странно, поне аз виждам. И аз също, мъжето. Ама не, защото... Биология... Трябва... да стигне... До стомаха ви алкохола. Което се случва за точно 2 секунди. Ама не, след това трябва да се разгради. Трябва да се пренесе през кръвта. През кръвта. Сърца за милчина. Милчина на между другото, да. Да, точно така. Чакай. Добави сърце, бе. Сърца. Това е най-стално сърце. Сърца за милчина. Защото мъжото много ни е научил. Много ни е научил. Дори да си мисли, знаем, че жените имат два хикс хромозома. И мъжете имат хикс и игрък хромозома. И мъжете имат пенис. Докато жените нямат. Те имат... Какво? Не, колкото я се е бала, той много ни е научил. Ева госпожо, ако гледаш това... Също така поздрави за Чорев, Пешо Василев, Фани Криспин, Ники Николов, кого изпускаме? Снежка! Снежки спускаме. Снежана Павлова, искаме да сме. Снежана Павлова, да. Изпускаме Веселинова с Heroes. Да, как е първо? Диана Веселинова. Да, госпожо, аз това го знаех, но... Ще се поздравя. Ева, добро. Мария Тихова. Да, това са само Мария Тихова. Госпожо, скъсихаме по диференциално интегрално смятане. Чувствам се, че ви предадох. Сякаш ви предадох. Предаде ви, да, предадох, да. Но аз, вие знаете какъв съм аз. В момента не се снимам в лицето, убеден съм. Това е хубаво. Това си го мисля от това време, че ме стигаш само мен. Но няма значение. Също поздрав за Пешева. Госпожа Пешева. Въпреки че... Мариана. Въпреки че вие... Мариана Пешева. Въпреки че не дойдохте на нашия бал. Ние ви прощихме. Простихме ви. Не, аз... Прощаваме! Не сме ви прости, но сега ви прощаваме. Добре. Не защото сме пияни, но по принцип. А, абсолютно. От името на целия В клас ние ви прощаваме. И от Д клас. Не, Д клас. Така ли? Госпожа Окано... Значи В клас ви прощава, обаче Д клас може да...